Напредваме с ремонта в редута, като от двустаен го правим на тристаен и сега ще ви покажа докъде сме го докарали. Ето ни в хола с кухненския бокс, като това ще ни бъде кухнята, която е линейна, като тук ще има хладилник, седомиална, вивка, шкаф, печка, събсъбватор и още един шкаф. Отгоре също ще има шкафове. Ето тук ще има маса, мястото за масата и мястото за геобразния диван. 6 метра е дължината на цялата стая, така че може да не се усвоява балкона. Ние няма да го усвоим, но сме го подготвили за остъкляване, ако искат хората да си го остъклят, когато закупят апартамента. Мястото за секцията с телевизора. И тук дори има евентуално място и за бюро, ако имат нужда новите собственици да се сложат бюро. Ето това е и балкона, който понапредва вече. Подготвен е и за дограма може да се сложи, да се остъкли. Естествено може това нещо цялото да се бутне и да се усвои, но като цяло помещението е достатъчно голямо и не смятаме, че има нужда от подобно нещо. Това е с напредъка на ремонта на този апартамент и се надявам скоро време да го пускаме в продажба. Ето това е малката спалня, която ще бъде и обзаведена. Тук ще има матрак и горе ще има и шкафове. Ето и прозорец, има си и балкон, като съседната спалня също има излъз на този балкон. В момента слагат тъмнокабелните групи на климатиците. Ето и тук е мястото за климатика и тук е място също за гърдежа. Ето това е другата спалня. Тук се прави стена от гипсокартон, за да може да се приеме ВИК-то за хола с кухненския бокс, който сме прекарали от тук така. И ето тук се вижда как отива към банята. Мястото за телевизорите и мястото за спалнята. Тази спалня няма да я обзавежда.